приятели, тук ще ходим на площадката да чекваме с мама този път. Извинявам се за децата, просто много ми хареса този филтър и го сложих. Така, сега ето ги на мама краката и аз хода. Очевидно ще тестваме, извинявам се за пръста ми. Тук ще ходим на площадката, мамо ти се стани тук и ме чака, ето тук. Така. И сега, че седнеш тук с мен да видим как работим. Първо ще покажа моята и после твоята. Мъже как се вдигнах. Ето, по принцип работи ето и на мама страната. Я може ли да покажеш моята страна? Спри. Без лицето ми, само ето. Добре, приятели, ето ние с мама се такова. Ой, на кончето трябва да пробвам. Ето, приятели, седете отпред. Страни първо. Сега отзад. Така се получава очевидно. Да спри. Сега слизаме и се връщаме. В синхрон ли ходим? Да. На Верко краката, на Танчето и на Марийка са с моите. Само краката. И ще подскочим. И сега ще ме гледате как ще карам. Това пак е много готино. Вижте, той е синьо. Мамо, виж как е синьо на телефона ми. Виж как е синьо на телефона ми. Да. Преди сега ще караме, като ако спре видеото, много се извинявам, че не съм казала чао, просто карам. Вижте колко готино! А то на живо е бяло по-точно, ама и синьо. И синьо, и двете. Просто не е толкова наситен. Синьо е са. Няма да се пусна. Добре, ще хода по стълбите. Сега свършва, затова трябва да побързаме. Ето ни до края на стълбите. Доскоро не забравяйте да се абонирате за канала Ели Кохабели 8 и да лайкнете и да коментирате моето видео и да получим много абонаменти.